Ah, chi talk? Vai vedere. Trebuie să stau. Pau. Здравей. Здравейте. Как си? Много добре, благодаря. Как сте вие? Ние сме чудесно. Страхотно. Наслаждаваме се на твоя глас. Аз го познавам. Така ли? Знаете ли кой е това? Не. Това е автора или един от авторите, сега се лъжа в момента, на най-известната песен на група Кафе вместо мен. Сещате ли сте? Така ли? Тя е много яка песен. Велико, браво, песен. Супер. Супер! Ти имаш много добър усет. Това, Лени Кравец, и това парче се пее много, много трудно. Да. Да не говорим за колко чисто пееше горе всичките много неща. Много различен тема. Много комфортно много се чувстваше в тази песен. Ти я пееше с лекота, фанки, пътуваше, кайфеше се, наслаждаваше се. Въобще беше много спокоен в тази трудна песен. Момичетата са зарибени, доста, доста на триказвонки виждам. Аз точно такъв глас търся, който разпознаваем. Ти си глас, който всеки един от нас би искал в своя отбор. Аз също те искам. Да не излезе лаком. За... ще ти кажа, че всеки от нас би работил с огромно удоволствие с тебе. Избора е твой. Имаш 10 секунди. Смятах да направя друг избор, но от това, което усетих като обратна връзка от вас тримата, ще се спра на Поли. Много се радвам, че се запознаете. Добре дошъл в играта. Поли? Другото, вие имате и подобни прически. Погледни. Ха! Да! Ха! Ха! То за това всъщност цяло. Приличаме си, довиждане, обичам ви. Чао, брат! Чао!